Здравейте хора! Здравейте приятели! Радвам се, че се включвате днес. Това е първото ми видео и реших да започна с една тема, която е много актуална за мен в момента, а именно ограничаващите мисли. Това са мислите, които не ме оставиха да започна този канал 3 месеца по-рано и заради които седа на едно място и не мога да направя тази крачка, да осъществя един проект, който толкова много искам и толкова пъти през годините идва в моите мисли и след това си отива. Затова реших, че е интересна тема като за първо видео и също така за да ми помогне да направя тази крачка и да направя видеото. Тук също така бих искала да вмъкна малко информация за себе си. Моето име е Джорджия, аз живея от 10 години в Лос Анджелес с моят съпруг и с моето куче Токио. Моят съпруг също е българин, но се преместихме в Америка, както казах, преди 10 на години. Аз дойдох да уча тук, завърших образованието си, после завърших бакалавърската ми степен, после започнах да работя в една голяма компания и сега правя магистратура. Моите интереси са свързани с здравословното хранене и здравословния начин на живот, така че темите, които ще откриете в моят канал в бъдеще са на тази тематика. Какво ще мога да кажа за мен? Със сигурност ще видите и ще ме чуете да използвам думи на английски. Надявам се това да не ви е проблем. Ще се опитам колкото може по-малко да ги използвам, но така ви моля да ме разберете, че живея от 10 години тук и всъщност езика, който ползвам в повечето време е английски, така че много и информацията, която чета и слушаме на английски, за темите, които аз бих искала да говоря, със сигурност ще ми идват много термини на английски и ще се опитам да ги превеждам на живо пред вас. От дълго време отлагах започването да снимам и все намирах причини, че не съм достатъчно подготвена, че не знам достатъчно, че не говоря и не се държа добре пред камера, не съм перфектна, така че кой би ме гледал. И всички тези мисли ме накараха да се замисля, че това е една интересна тема, особено за първо видео. Всеки път, когато си помислях нещо такова, моята мечта да имам кътче в интернет и нещо като и блог и да създам една малка общност, в която може да си общувам с хора, които имат мислене като моето, интересуват се от темите, които аз се интересувам и да обменяме опит. Всеки път, когато исках да направя тази крачка, винаги някаква мисъл ми идваше в главата, която абсолютно за секунда ме разубеждаваше и казваше: не, ти не си достатъчно добра, не изглеждаш достатъчно добре, не се държиш достатъчно добре на камера, не си перфектна, имаш още много да работиш, за да стигнеш до там. И за съжаление тези мисли ме държаха в едно такова пространство, което ми беше уютно и удобно, но не ми позволяваше да продължа напред и както казах, не ми позволяваше да сбъдна една мечта, нещо, което би ми донесло такова щастие, като това да си имам своя кътче в интернет, и то по-скоро при мен лично е това да изразявам креативността си. Тъй като моята работа е свързана, е в голяма компания, не е много креативна, работата, която върша, ми е много интересна. Имам в страхотен тим съм с невероятен менеджер, която е
жена и е ментор за мен, но просто нещо малко не ми достига, за да съм на 100% задоволена, и това е, че ми липсва креативност там. Затова все повече и повече замислям, че едно такова хоби би ми донесло тази креативност, която ми липсва на работното място. Бих могла да го взема от това мое кътче. Ограничаващите мисли са като едни малки котви за нас, които в нашето съзнание, които ни държат на едно безопасно и познато място. Но не винаги това познато и безопасно място е място, на което ние може да се чувстваме 100% щастливи. Да, ние се чувстваме добре, защото го познаваме, защото не трябва да излизаме от зоната си на комфорт, но то не ни носи нищо повече от това, което ние вече сме видяли. Понякога, когато една стара мисъл се наместила в нашето съзнание, е много трудно да я освободим, въпреки че най-вероятно тя принадлежи на човекът, който сме били преди, а не на човек, който сме сега. И мога да ви дам един пример за това. Например, хората, които дълго време са с наднормено тегло и отслабнат, те дълго време след това продължават да си мислят, че са с наднормено тегло. И минава време, докато осъзнаят, че вече могат да си купуват дрехи, които са с по-малка номерация от това, което са купували до сега. И по същия начин, поне аз така си го обяснявам, по същия начин са и тези мисли. Те са принадлежали на наша стара версия, която вече не е актуална, и ние ще трябва да ги актуализираме. Другото нещо, което правят тези ограничаващи мисли, е, че те често са плод на нашето въображение и не винаги са факт. Затова нещо, което е много хубаво винаги да правим, когато такава мисъл дойде, е да се замислиме и да се запитаме дали е факт, дали е истина, дали всъщност това е мисъл, която идва от нас самите, дали е мисъл, която идва от някъде отвън, някой ни е казал нещо и ние сме го запомнили и сме си го взели като наша мисъл. Но при всички положения е добре да спрем в тези моменти и да си помислиме върху мисълта, която е дошла. Друго нещо, за което искам да ви окуража да помислите, е когато дойде такава мисъл, просто да си позволим да се запитаме, ами какво ако това не е вярно? Какво би станало, ако това всъщност не е истина? И например, моите мисли за това, че не съм достатъчно перфектна и трябва да съм по-перфектна, за да мога да имам свое място в интернет. Ако само за малко се спра и се замисля, ще разбера, че всъщност аз няма нужда да съм перфектна, за да заснема това видео. Аз го заснемам в развитието и в момента, в който аз се намирам. Сега, нека направим нещо заедно. Нека всеки един от нас си помисли за една мисъл, която често спира в нашето съзнание и просто ни кара да не успяваме да направим крачката напред. И ни държи на едно място и не може да спуснем и да продължим напред. Когато се сетим за тази мисъл, може да понаблюдаваме малко. Нека наблюдаваме и видим къде точно чувстваме тази мисъл. Нека се замислиме откъде е дошла тази мисъл, кога за първи път е дошла в нашето съзнание. Колкото повече въпроси си задаваме за нея, толкова по-лесно може да я разнищим и да видим дали всъщност и да проверим дали тя е факт или не е.
Друго упражнение, което е хубаво да правим, е, когато вече установим, че една мисъл не е факт и не е истина, да я заменим с друга мисъл. Например, ако моята мисъл е не съм достатъчна, нека аз мога да заменя тази мисъл с аз избирам себе си. Колкото и да съм, аз избирам себе си. Когато заменим тази мисъл с новата мисъл, нека я усетим, нека я повториме няколко пъти. Усетете как звучи. Може би в началото не звучи много естествено, но колкото пъти си го повтаряме, нашето съзнание започва да възприема новата мисъл като вярна и като истина, като факт. По същия начин, на абсолютно същия принцип, на който е дошла и първата мисъл. Така че нека просто да се съсредоточим и да слагаме повече позитивни мисли и повече мисли, които ни помагат да продължим напред, отколкото мисли, които ни задържат на това безопасно, комфортно място, на което се намираме. Вярвам, че когато говорим за тези неща и за тези мисли, ние освобождаваме тяхната сила. Затова и аз записвам това видео, за да мога да говоря на глас за тези мисли и да споделя на вас. И се надявам, ако вие се чувствате комфортно и това видео ви е харесало и темата ви е интересна, да споделите по една мисъл отдолу в коментарите, която знаете, че не е факт, разсъждавали сте на нея, знаете, че не е факт и с каква мисъл вие бихте я заменили. Това е едно упражнение, което би помогнало на всички ни, защото ни показва, че не сме само ние да имаме такива мисли и, както казах, колкото повече говорим за това, толкова повече освобождаваме енергията на тези мисли. И така, надявам се това видео да ви е харесало и ще ви видя в следващото. Чао!